Здравейте! Днес ще приготвим традиционният английски десерт Eton Mess. Той има много дълга история и няколко легенди за неговото създаване. Една от които включва изтърване на торта в земята и събирането на остатъците от нея в купичка. Тортата била павлова и за да го приготвите всъщност ви трябват много малко неща. Разбита сметана, ягоди и малко целувки. Ние сме Безрукова и започваме! За да приготвим Eton Mess, първо ще нарежем около 200 грама ягоди на четвъртинки. И ако десерта няма да се консумира от деца, разбира се, ще ги мариноваме съвсем за малко с ликьор. Може да използвате портокалов ликьор, а може да използвате някакъв, който е на основата на ягоди, или както аз ще направя, ще използвам един доста силен като вкус ликьор, който е направен от диви череши. Всъщност ще предаде допълнително аромат на нашите ягодки. Най-червените може да ги оставите за украс отгоре. Слагам съвсем малко, може би около 20 мл. Ако ягодите ви не са много сладки, също така може да добавите една супена лъжица пудра захар. Аз ще сложа половин, просто защото по принцип присъства в рецептата. Смесваме ги добре и ги оставяме настрани. Сега ще разбием 250 мл сметана. Аз използвам сметана, която е животинска и е 35% масленост, която предварително е добре охладена. Трябва да използвате животинска сметана. Не че растителната няма да стане за този десерт, напротив, но по принцип е по-хубаво продуктите да са натурални. И към нея добавяме една супена лъжица захар, пудра захар. Трябва да разпиете сметаната до степен, в която започва да оставя черти. Не трябва да е много разбита, защото все пак ще слагаме и целувки. И последното нещо, което трябва да направим, е да начупиме нашите целувки. Разбира се, можете да приготвите целувки и сами, като използвате стандартна рецепта, а можете като мен да ги купите от всеки супермаркет. Аз използвам винаги такива по-големи и по-твърди целувки, за да остане хрупкавата част. Трябва да имате предвид, че този десерт трябва да се яде, когато се приготви, защото иначе целувките ви ще омекнат, не за друго. Вземаме чаши, слагаме по-малко от сметаната на дъното. След това добавяме ягоди. Eton Mess е десерта, който може да ви спаси, стига да имате ягоди, може да ви спаси при всяко спешно съобщение, че ви идват гости, защото наистина суперите работят до късно, можете от всякъде да си купите тези целувки и реално погледнато сметана почти всяка домакиня вероятно има в хладилника си, така че е нещо, което можете набързо да приготвите. Не ги правете на много ситни парчета, слагайте по-големи парченца, за да се усеща при самото ядене. Сега отгоре отново слагаме сметана и завършваме с ягоди. Сега остава само да сложим малко мента за украса и сме готови. Днес приготвихме най-бързият и лесен десерт с ягоди. Само с 3 съставки можете да го приготвите дори докато гостите са на масата и вечерят с основното. Надяваме се да ви е било интересно с нас. Ако това е така, не забравяйте да се абонирате за нашия канал. Ние сме Безрукова. Благодарим ви, че бяхте с нас.